Ботев махала, Ронеза е тук сега. Project 5. Чики. Русе да лаверите с хората и схемите. Няма да ми се правите, няма да ми дремете. Ставайте, Ронеза на фри сега направо ще ви покаставите. Ставайте, няма го да се бавите. Хайде всичките квартали тук, заребете се. Русе 082, Ронеза се пуска тука с фола. Личен, няма да ми се правиш на много ти лиричен. Чакай малко, че тука нещо езика ми се приплете. Project Pad, ето Ронеза пак направи пад. Рататат, не спира той прек банкомат. Направо в банката, гад. Ето тук пак всеки втори брат, всеки втори гад. Ето как урикат, както Антонио каза, тук ти си малък шибан сурикат. Това е фри, брат. Направо на Ронеза главата му гърми, навсякъде минава, няма спирка, брат. Що така? Всеки подминава, изобщо него и бе не го прави той за слава, а за кеф. Ако си него взе, веднага ще се надъхаш ти на раповете, дето не го хващат даже хаповете, камо ли чертите, щото Ронеза като го слушате, направо забравяте за какво си мислите. Чувате ли дритите, миските, всичките, курвите, големите, педалите, да го духате от тука чак до Дунав и до Халите, нали така? Някой каза мой авер, но това няма защо да ми се сърди, щото думите аз просто импровизирам и визирам всичко, каквото мога аз прибирам. Естествено после го вадя, щото няма какво да стане сам, няма за какво да се назваш. Давам аз на това, Ронеза прави сега малко фристайл веднага. Доста тежко влиза, не като Андрешко, нито като Таралешко, нито като Ешко. Аре от тука беше, щото Ронеза влиза, идва от Бангладеш. Всичките, ако мога, бих ви взял. Бау, само ще ви кажа бау, щото на Ботев аз съм царя. Искам да ти кажа, нито съм пешката, нито тухлата, дето ще биеш с тежката си ръка. Мутра ли си, ква не знам, обаче караш къпа кола. Искам аз да взема твоята жена, твоята пара. Ето как влизам доста тежко, а сега няма да се спра, защото като се надъхам всичките могат да в дупки да ви напъхам, не като мишки. Не като мишки, що ме надъхвате сега, защо така стана Ронеза направо връща инструментала, защото не мога да спра да рапирам. Много работи ще опитам да импровизирам, нали така? Таланта се крие в моята глава, в моята клетъчна мембрана. Мога да ти кажа, че направо ще ти скъсам до добрана. Кучкото е на дивана, казваше се Ивана, беше доста раздадена. Чакай тук какво стане, май нещо тя е доста крадена. Какво става? Ми вика тя или тя искаше да й го песетя, да отидеме някъде по центъра, да ни видят много хора, да види, че и тя отуся от бора. Всичките знаят, Ронеза много правят, всичките знаят, Ронеза много правят. Ето как пускам се пак на този трак, не съм спирал бета пак, просто се надъхвам думите, просто лека ги напъквам, няма смисъл от много лирика, защото брат лирика накрая с секира пира. Искаш ли бира или я запали на пура от мира? Дирето се прибира, всичките ме снимате с обектива. Аз просто рапове правя. Дори мога да ти направя нещо като изречение. Чувстваш ли моето умение? Подсъзнателно изречение. Рапове за обединение. Дружба. 1, 2, 3, чуй, Ронеза направо не може да мукне. Я му запушете устата, брат. Сам Рекърдс. Аре, всичките сега какво искате да ти са вели,